Токотриенолите заедно с токоферолите образуват витамин Е. Токотриенол е по-ефективна форма на витамин Е. Те предлагат 50 пъти по-силна антиоксидантна защита в сравнение с токоферолите. Изгледайте до края, за да разберете техните предимства. Първо, антиоксидантно действие. Токотриенолите са мощни антиоксиданти, които могат да подпомогнат при намаляването на свободни радикали в организма. Те спомагат за предпазване на клетките и тъканите от оксидативно увреждане, което е свързано с различни хронични заболявания и процеса на стареене. Защита на сърцето. Токотриенолите се свързват с подпомагането на здравето на сърцето и съдовете. Те могат да намалят нивата на лошия LDL холестерол и да подобрят циркулацията, което може да намали риска от сърдечни заболявания. Подпомагане на имунната система. Токотриенолите могат да подпомогнат функционирането на имунната система, като повишат имунната отговорност и устойчивостта на организма към инфекции. Защита на кожата. Като антиоксидант, токотриенолите могат да предпазят кожата от увреждане, свързано с UV лъчите и свободните радикали. Това може да допринесе за по-здрава и млада кожа. Подпомагане на здравето на косата. Токотриенолите могат да подобрят здравето на косата и скалпа, като насърчават растежа на косата и намаляват загубата на коса. Защита на нервната система. Токотриенолите могат да имат положително въздействие върху здравето на нервната система и да помагат при защитата на невроните и миелиновата обвивка на нервите. И не на последно място, противовъзпалителни свойства. Някои изследвания показват, че токотриенолите могат да имат противовъзпалителни свойства.